Здравейте в това ново видео, в което ще ви покажа как да си сложим Texture Pack на Minecraft. А именно това е урок номер 2. Първото, което ще трябва да направим е да влезем в нашата браузър търсачка. Аз имам Chrome и Mozilla. Така, влизаме в Chrome, влизаме в Google и пишем така. Така, виждате, че аз съм си го писал няколко пъти и ми излиза Texture Pack for Minecraft 1.7.2. Натискаме. Или ако не искате, ако не сте на тази версия, просто пишете така Texture Pack for Minecraft. И ви излизат. Ето, така. Натискате първия сайт Minecraft Texture Pack. Зарежда ви и от тук може да изберете който искате Texture Pack. Както виждате, има доста страници. Това е единия сайт, от който може да изтеглите Texture Pack. Другия сайт, който също мисля да ви го покажа, е това, от който аз изтегля по-често ресурсните пакети. Тук, както виждате, също имат много сайтове. Тук също има много страници. Ще има линк и за двата сайта в описанието. Сега, примерно, избираме си Adventure Time Craft. И даже има стъпките как да си го инсталирате. Download Resource Pack, така. Как да си го изтеглим. Ето тук виждаме за коя версия го има, за 1.7 и за 1.6. И пише Download Adventure Time Tech Resource Pack. Така, натискаме тук и почва да ни зарежда това. Както виждате, вече ни зареди. Също може да видим в сайта колко положително оценяван. Диаманчетата, колкото повече диаманчета има, толкова по-оценяване. Както виждате, той има 4,5 диаманчета, почти всички. Сега какво да правим? Ето така, натискаме на това и показване в папката натискаме. И тук ни показва къде се е свалил. И сега си го местим на десктопа за наше улеснение. Така. Сега пишем в старт менюто ни, ако сте на Windows 7, в старт менюто процент е Shift и 5, задържате, процент APP, е така, пак процент слагаме и натискаме направо Enter. И виждате, че тук ни излезнаха много папки с някакви не знам си какви глупости. Нас ни интересува първата папка, .minecraft. Влизаме в нея и търсим bin. Не търсим bin, а търсим ресурс пак. Както виждате, тук са моите Texture Pack. И просто другото е лесно. Ето така, минимизираме и слагаме нашия Texture Pack в папката ни с ресурсните пакети. И както виждате, вече се е преместил Adventure Time. Сега, за да ви покажа, че не ви мама, влизаме в Minecraft. Това може би ще такова. Ще отнеме доста време и за това ще паузирам клипа и ще дълпа. Отново сме тук и сега се надявам да виждате Майнкрафта. Влизаме в настройки, ресурсни пакети и това са моите Texture Pack. И сега виждате, че нашия Texture Pack Adventure Time Craft е тук. Така, за да си го сложим, махаме ако имаме Texture Pack, ако няма Texture Pack, ще ви е така само. Без Texture Pack. Като сте си сложили той, просто така го преместваме. И виждаме, че вече е от избраните ресурсни пакети. Натискаме готово, изчакваме малко и вече виждате, че всичко ни е променено. И сега, примерно, натискаме самостоятелна игра, някакъв свят, влизаме какъвто и да е. Примерно, това е един мой свят. И ето тук виждате, че всичко ни е променено. Виждате инвентара, тук на креатив, виждате всичко е променено. Супер различно изглеждат нещата. Примерно тревист блок. Виждате как изглежда всичко. Примерно тухлата, вижте как изглежда. Някакви такива глупости. И това е.
общо взето, това е как да си сложите текстчер пак. Надявам се да съм ви помогнал. Сега нека си сложим моя текстчер пак. Това беше. Надявам се да съм ви помогнал. Ако е така, може да се абонирате за мен, да давате положителен вод, да харесвате клипа и чао!